Здравейте, аз съм Нeo76. Фак! Тук сме не Дарбой. И както разбрахте, отбързо. Играем мота. В този сервер, дето аз снимах с Лайтбой. Фак, майко! Какво се прави тук, бе? Нали оня ден се състезахме, бе? Оф, аре стига с този мап да го сменяте, бе. Пуснете на един. Аре сме никакво. О, И точно до мен и сме се загуби свич. Вау, бели инфернус. Къде? Ето е. Ето тук. Ама аз тази тъпа стена нищо не виждам и... аз си потроших колата, бе. Ето аз минах. Аз не можах. Не, спри! Къде така? Аз си спочупих колата, още не съм починал мапа. О, фак, няма да успея! Не успях. Не! Но къде е тук, бе? Не! Умрях. Ето ли? Да. Пак ти трудня малко. Не знам, с къде се видявам. Чай сега, нитро, дрифт. Аз нали си имам нитро, за какво ми? За всеки случай. Той, няма го цяло. Няма го цяло! Успях. Това? ОМГ. Сега дали ще го мина? Аз го минах това. И аз. Нитрото ми свърши точно в последния момент. Аз се запалях. Аз го минах. Карах и се запалях. Шит, бе! Това много тъпо. Що излизам само от колата, бе! ЛСТР. Да, всички разбрахме, сме българи. Всички разбраха, сме българи. Значи, къде е трудно? Надявам, че аз ще играя. И хефкер се как ми пада право. Аре, бе! Чакай, вземам нитро. Не, бе, нямам тебе. Минало го! Аз не ли си скъсах на това мап. Омага! Веряга? Да, бе. Аз там го минах. Какво трябваше да правя там? На едната страна и после на другата. Иди, как се забих? Няма да спектейте на този бил много по-малко. Аз не ми се играеш, ще спектейт найде. Той е X-Ray Дечо. То само това остана, да. Тия са някакви... Тия са силно правили маповете. Умря. Пак. Аре, бе, то къв е. Там. То Хънтър ли взе, бе? Аз не видях какво беше правил. Двама българи не сме само. Само двама българи сме. Две БГ-та! Вау. Яки гуми. Много германци, бе. Виж гумите. Аз съм до тебе точно. И на кетра хвана. Аз ще карам по другите. Напред. Да. Напред. То мап май го знам. Не го. Да, бе, аз тук ще умря, бе. Аз съм жив. Умря, бе? Да. What the fuck? Как се плюснах. Аз ще го минавам много. Това е аз. Много тъпо начин. Като някой умре и не мога да го виждаш после. Не, бе, пак ли се забучих, бе? То път смениха мапа, Чай, колко път си забих? Трябва да се забиваш на тия мапа. Пак също. What the fuck, нещо не ме пусна, бе. Пак също. Много гафно бита. Не, what the fuck. Не ме пусна да играя. Наистина ли? Да. What the fuck? Не мога да се разпална. Аз ще гледам те. Ма какво правиш, бе, ти ще така?
За какво така се хвърляш? What the fuck? Пак ме гледай. Еми нямам както. Ще гледам този делдачел. Аз съм игра. Що не може да спална, ще гледам. Да бе, да. Ти си не. Пак се запучи като свиня. Ти на клипа трябва да видим какво си правил. Ти само си забиваш някъде. Ама що тази игра не ме пусна да игра? Не мисля, че успете. Майко. Ти фен скайп ти правиш ли? А? Моля? Фен скайп ти правиш ли? Да. Това аз вече имам да. Да бе. Аре, маняк. Ти този делдак ли гледаш? Аз съм в игра. Аз също не ме се спълна. Някаква... Сега дали ще го мина пак? Кое? Ух, Го правиш, пак умрях, бе. От това падна на пътя, гледа майко. А не. Слаба. О, Dark Boy won this map, yeah! Виж како е? We are the champions! Сега не мога да сляза от колата. Тук не сме се тръгнали това. Готов. Защото аз излязох от колата. Аз победих! На клип се видя. О, мага е! Добре, това мап за кой път вече ще го повтарят? Нали? Гол, топ! Не ми звънат. Изчакайте малко. Ало! Да. Нищо, игра с един приятел. Да. Не. Да, всичко само. Само например, спокойно. Не, добре. Не, добре. Да, играх. Ай, стига, бе! Да, найди. За какво така се извика, бе? Еми, изнерви ма. Ох, тия мапа направо ми писна това мапа, го махат, защото... Аз съм удрих в самолета и дърчето умря, бе. Удари се в самолета. И аз! Не, аз минах пред него. И се ударих с калипс. И оживях. Аз се запалях. И аз. What the fuck, гръмнах! Омага! Минах до планината. Ама аз даже не знам, аз просто... Гледай. What the fuck, бе? Това е гати прецаканото. Умрях! Фак! Не, жив съм. Най-накрая, леле майко, всяко попълза пак направо рейча. Рейча, бам, от всякъде. Същия е. Оф, да не. Не, другия. Верно ли? Омага, с какви тратайки. На кетрахона? Аз ще стоя много слабия на кетрахона. Айде, продължаваме. Надолу. Надолу, окей. Или беше при мен? Не, ти си при мен. Вау. Омага, парзалям се. И аз не мога карам, то тук гати забученото с тия коли много се парзаляш. Аз съм с Инфернус. Инфернус. Омага, наде паднах. Омага, къде паднах, бе? Аз се свърчах от пътя. Аз даже не оцелих и пътя, макар и. Нали те бах ти презаляш от колата, бе? Не знам. И всяко минах от раз. Аз да ще карам полека. Аз не. Къде трябва да си ходи, бе? Ох, рейч.
Добре, по средата ли трябва да скочи някакси? Трябва съм се убил пак. Как си пътя ли не оцелих, леле? Що не говориш, бе? Що не говориш? Гледам го това. Ще правиш клип, да не говориш. Wow. И това беше от нас. До виждане.